Знаете ли, че не всяка музика е хубаво да се чува? В това видео ще си говорим за честотата на дявола 440 Hz. Направените изследвания показват, че тази честота изпраща сигнали и ослабва възприятието и способността на хората да мислят. И най-важното, че пречи на едно от най-важните неща в мозъка, епифизната железа, да работи, като блокира 95% от работата на епифизната железа. Ето за това веднага след това откритие, в края на 30-те години от миналия век, Ротшилд се заеха да превърнат това откритие в възможност. Плана, който организираха тогава, целеше да завладеят умовете на масите и съзнанията на всички хора по света и да ги управляват. С използването на 440 Hz първо целяха да изграждат международна банкова мрежа, корпоративни компании, които да управляват. В резултат на това да завладеят Америка и останалите държави. И днес видимо е, че са успели. Но как го направиха? На първо място с американския флот, в който се намира и Рокфелер, използваха 440 Hz в военни проекти. Рокфелер финансираше проекта и по времето на Първата световна война във военните радиостанции постоянно пускаха различни честоти по радиата, за да бъдат слушани от хората през целия период от Първата световна война. Те не можеха да се ограничават с това и те трябваше по някакъв начин да повлияят на целия свят. Най-добрата индустрия, с която можеха да направят това, беше музиката. Видяхте ли речта на Джо Байден? Всички в тази зала изведнъж носят маски. Защо ли? Добре де, ние будните знаем, че е планирано корона да се появи, но да го покажат по този начин, вече не знам. И на тях им штракна и изведнъж всички медии. Гледнете. COVID-19. Нали ще се върне? Ето е ясно, че той ще се върне. Подготвят и нова ваксина. И това не е нищо. Имаме двама заразени и то във една държава. И учените казват, че няма нищо драматично в това, но се подготвят инжекция, т.е. ваксина. Време е да си вземете пуканките и да гледаме филма, че почва от начало. Само напомням. После казва, че аз се лъжа. Прогнозата е на Казват Световния истината. икономически форум. Какви промени още можем да очакваме? Поглед в бъдещето с Ники Василковски. Чуй. Прогнозите звучат и изглеждат доста невероятни, но пък за сметка на това са възможни. Една от прогнозите сочи, че ще живеем в свят без собственост, комуникациите и транспортът ще са толкова ефтини, че няма да има необходимост да притежаваме кола, например. Пазаруването в мола ще изчезне, тъй като ще купуваме всичко през телефона. Телефонът сам по себе си ще бъде с вграден чип в ръката. Кажете истина. Коренна промяна ни чака и в здравеопазването, тъй като технологиите ще позволяват машини да отпечатват нашите вътрешни органи. Обрат се предвижда и в хранителните навици на хората. Месото, с което сме свикнали, няма да е на пиедестала, както е в този момент. Доколко обаче всичко това е възможно, нека да видим. След 15 години натуралното месо ще е по-скоро изключение, отколкото ежедневно ястие. Заради екологични причини, а и Синтетичното месо ще икономически дойде. животните, които се отглеждат за месо, ще намалее драстично. Този режим ще е най-страшен за американеца и австралиеца, които годишно изяждат по 120 кг месо. У нас това количество е наполовина, но пък е съществена част от кухнята ни. Българина без месо, това ми е много чудно да го видя и как ще се случи. И мисля, че ще има някаква алтернатива. Айде, това беше. за това. Чуй. Ще загине. И според нашия математически модел, това ще се случи не по-късно от 2036 година. Първо искам да кажа да не вярвате на това видео, защото това е един от поредните планове да плашат хората. Не през 2036 година се промени целият свят, ами 2025 година и 2300 година ще се промени абсолютно всичко. През 2025 година първо ще ни запознаят с извънземните и с антихриста.
Човека иска да променят, света иска да променят, всичко иска да променят, науката, всичко. А през 2030 година ще се промени най-много всичко, защото вече няма да има бензин, всичките коли ще са автоматични. Трябва да ги зареждате. Но това го оставете, това е нищо. Вече съм ви разказвал за лабораторните бебета Ectolife. Вече ние хората няма да може да правим деца. В Ectolife ще е така, може да избереш какъв пол да е, какви очи да има, каква кожа да има, но най-шанто е, че каквото ядат, после като го изхвърлят, каквото е вредната храна, след което се рециклира и пак може да се яде. И така 9 месеца да не се родят. Каквото ядат и което изхвърлят, после пак го ядат. Това искат да направят и с нас. Това не са истински бебета. Това са изкуствени дизайнерски бебета. Ако искате да разберете повече за това, бъдете в YouTube и гледайте и това видео. Гледай! Чакай. Ето така ще не представят извънземните. Трябва да до 2028 година, но това е план Б, ако не стане до 2025 година. Защото много хора вече се пробуждат и виждат каква е истината. Не отричам, че може да съществуват извънземни, но тук на Земята ще ни покажат по план извънземни. Всичко си е планирано. Гледай какво правят сатанистите. Гледай. Пентаграма правят. Гледай. Гледаш ли? Сега искам да си отворите ушите и да слушате добре. Я пак. Не е хубаво да кажеш, че Господ е българин. Никой не знае какъв език говори Господ. В оригиналния текст на песента пише Господ е българин, ръцете горе. После да не кажете, че лъжа. Лично ме е срам в тази песен. А това, което знам аз е, че Господ има един език. Това, което е небесния език. Аз така знам. Но да има така песен, дето пее Господ е българин, ръцете горе, това не е нормално. Така че внимавайте много каква музика слушате. Помните ли, че ви казах, че през 2025 година ще ни запознаят с извънземните? Те дори не изчакаха до 2025 година, ами те дори подраниха и не представиха ето това. Това беше представено в един конгрес и учените твърдят, че това не е човешко тяло. Това нещо беше намерено в Скоскос, Перу и твърдят, че не са от Земята. На какво ви напомня? Това е проект Blue EPA, преведено на български проект Синлъч. И стъпка по стъпка той се развива. И най-късно до 2025 година ще ни запознаят с истински извънземни по проект тук на Земята.
Също и с Антихриста. 2025 година идва. Готови ли сте? Както знаете, през 2025 година трябва да ни запознаят с Антихриста. Но се чудя, след като ни представиха извънземните в тази година, а който трябваше да представят през 2025 година, възможно е сега да ни представят и така и Антихриста. И ако това стане, се чудя нали ще променят и другите планове, както Спарс вируса и Делта вируса, който е планиран от наука през 2025 година и който ще до 2028 година. Ако си спомните, че бях направил клипче за хората в Елкорадо, дето мислят, че Исус идва, за да ги спаси от това, което става по света. След който вече хората вярват, че Исус идва да ги спаси от това, което става по света, може играта да се обърне и глобалистите да ни представят Исус още тази година или следващата година. За вас не знам, но мисля, че Антихриста ще бъде представен още тази година. Какви са предимствата в въвеждането на дигиталното евро? Ние вече говорихме за дигиталното евро и дигиталната валута. Ако си спомняте, че наскоро имаше гласуване, нали българските пари да останат или да ни сложат евро. И слава Богу, че останаха българските пари, защото ако имаше евро, просто те щяха да ни ограбят. Държавата ни щеше да бъде още по-зле. За жалост, те не се отказват. Очакването са, че може би към 2026 година или до 2027 година ще започне разпространяването на цифровото евро. Те казват, че не е чак толкова голяма промяната, отколкото да имаш банкова карта, както всичко да ти е дигитално. Вие знаете ли какво ще стане, ако дойде дигиталното евро? Ще стане това, че България ще обеднее още повече. Преди една седмица си говорихме за появата на коронавируса. Ядък вирус нипан в Индия, опасност и за Германия. Не за Германия, но да пишат за целия свят, защото то отново ще се върне. Тоест, то вече се е върнал де. Както знаете, има и ваксини вече, сценария е готов, всичко е готово и филма започва. Времето ще покаже след Индия, коя държава ще е. Ами аз мога да ти кажа много неща, но проблемът е, че TikTok ще ме бадне. Вече знаете, че нашите медии не отразяват истината и затова започнах да следа американските новини. Пределно взимам информация от CNN и понякога от други медии. И ето тази новина от 2014 година. Документ на Пентагона излага план за битка срещу зомбитата. Това, което знам, че ще има зомбита, но те ще кажат, че това е като вирус, но всъщност това пак ще е вирус, който ще е направен в лаборатория. Както казах, TikTok може да ми падне и за съжаление не мога да говоря повече. Знаете ли, че коронавирус се върна и вече имаме заразени и учените даже се подготвиха и нова ваксина, която дори не е тествана. И помните ли както ви разказах за речта на Джо Байден и как всички в тази зала изведнъж почнаха да носят маски и после всички медии гръмнаха. Бавно на COVID пак обикаля държава след държава. В момента наблюдавате кадри как един пациент се вакцинира, но той не знае, че тази ваксина дори не е тествана. Въпреки че учените казват, че нямаше нищо драматично в това, че корона се върна, почнаха веднага да направят нова ваксина. А минали път толкова много време не за една ваксина, а този път я направиха много бързо. Знаете ли, че някои неща не ви се казват? Например, миналата година, по време на празника Хелвин, млади хора, празнуващи Хелвин, в село попаднаха в капан и бяха смазани след като тълпа е навлязала в тясна уличка. Най-малко над 150 души и още 150 са получили нараняване, но това е най-тежкият подобен случай в Южна Корея от много години. Да не забравим, че Хелуин е празник на сатанистите. Поредната американска пропаганда и поредния американски план. И не мислете, че сатанистите на този ден не правят своите ритуали. Току-що разбрах какво ни готвят за вирус, който предстои да дойде. Да знаете, че пак ще ни затварят и вече FFP маските, нали тези белите, няма да позволява да ги носим, а ще носим газови маски. Разбира се, че ще има и нова ваксина, това сме поговорили вече. Казах ви вече, този вирус, който ще дойде, ще е още по-зле и от коронавируса. Също така знам, че ще трябва да се сканираме, където и да отиваме. Може на магазините и да, изцяло нещо такова ще трябва да се сканираме постоянно и навсякъде. Не знам за вас, но филма започва сега или през зимата. Аз отивам да си правя покънките, защото филма започва. Точно 3 дена и започва филма в България.
Защото на 27 септември почва да вакцинират хората. Тоест, при нас българите започва филма, той стартира филма, а при американците, англичаните не знам кога започва, той може да е започнал, не знам. А па то е ясно, че почнат ли телевизиите, колко хора ще се вакцинират, аз вече ви казвам. Кой знае колко хора ще умрат този път. Дори ми беше писал един мой последовател, че има бабички, които отиват при личния си доктор, за да се запазят от новата доза ваксина. Но те не знаят, че те правят абсолютно обратното и се убиват още по-бързо. Ето какво е да си хипнотизиран човек. 27 септември идва. Готови ли сте? Изключително важно и искам да бъдете подготвени за това, което ще се случи. Ние вече говорихме няколко пъти за новата ваксина, която излезе и която дори не беше тествена. Пристигнаха над 8640 бройки от новата ваксина срещу COVID-19. Знаете, тази ваксина беше направена доста бързо, дори не се е тествали и не се знае как ще влияе на нашия организъм и на нашето тяло. Каквото и да стане този път, не допускайте да се вакцинирате, защото те ще ви предлагат да се вакцинирате. Вие трябва да откажете това нещо. Още нещо, което трябва да знаете, че прилагането на тези ваксини започва сега, на 27 септември. Те вече са доставили на България тези 8640 бройки. И това, което научих, че може дори да не е спарс вирус или да е делта вирус, ами може да е омикрон вируса. Всичко започва от начало. Бъдете готови за най-лошото. Утре е големия ден. Утре сме 27 септември. Вече няколко пъти говорихме какво ще стане на 27 септември. От утре започва филма в България. Сега ще ви пусна трейлера, а утре ще гледаме филма. Не знам за вас, но аз съм се приготвил пуканките, ето ги, и айде сега да гледаме трейлера. Срещу вируса. Очаква се тази седмица у нас да пристигнат адаптираните ваксини и за най-малките, за децата над 6 месеца. От 27 септември може да започне прилагането и на ваксини срещу грип. Те са налични по аптеките, а хората над 65 години имат право на безплатна имунизация срещу сезонната инфекция при личните си лекари. Тази година такива ще има за 370 хиляди пенсионери. Така, това беше трейлера, а утре ще гледаме епизод 1. Ти изчакай 27 септември да видиш какви лъжи се кажат само. И това техното не са лъжи, ами манипулативност. Включително манипулират и хората и ги хипнотизират. С филмовете им, с сценарии и с лъжите им. Но не всеки промява, че днешно време BTV новините и нова телевизия най-много лъжат. Също така и другите медии. Така че времето ще покаже, че това, което казах аз, се случва. Аз ви казах вече, пригответе си пуканките, ще гледаме много интересен филм. Както знаете, утре сме 27 септември и утре филма започва, затова че аз отивам да купя пуканки. За вас не знам, но аз отивам вече да купя пуканките. Вие готови ли сте? От утре ще гледаме много интересен филм. Напомням пак, пригответе си пуканките вие, защото от утре ще гледаме много интересен филм. Включвам се да кажа, защото ваксината от утре става факт. И след това те ще кажат, че този вирус се разви и стана още по-зле. Бавно, но сигурно плановете на глобалистите продължават. И пак ще не затварят и те пак ще започнат с карантините. Не си мислете, че нещата пак ще се правят и пак ще дадат така почивка на коронавируса, както направиха сега. Защото тук вече навлизаме към план 3. Не си мислете, че ще живеем нормален живот. Нормалният живот беше до 2019. Така че наслаждавайте свободата, която имате, защото най-вероятно тя ще е кратка. Айде, филма започва. Обсъдихме на ръководство в Министерство на здравеопазването конкретната епидемиологична ситуация. Няма за сега опасност, т.е. не са достигнати нива, които да изискват конкретни действия. С всички РЗИ-та сме поставили изисквания да бъдат в готовност и при увеличаване на случаите да се предприемат необходимите действия, свързани с вече въвеждане на противоепидемиологични мерки и за болници, и за детски градини и така нататък, места с обществено събиране на хора. Въпросът е, че този вариант на COVID се оказва, че е доста
слабо вирулентен и не дава усложнение от това, което беше преди. Така че имаме в това отношение известна доза успокоение, макар че нищо не се знае и как може той да трансформира в нещо различно. Така че сме на штрек, това може да кажем. Така, ние говорихме от начало, че вируса няма да е толкова зле, но по сценарий после ще кажа, че този вирус се влоши и става зле. Днес сме 27 септември. Както знаете, филма в България днес започна. Важно! Това е краят на човешката история. Не краят на историята, а краят на доминираната от човека история. Историята ще продължи с някой друг, който ще я контролира. Ако ставаше въпрос за човечеството срещу общата заплаха от тези нови интелигентни извънземни агенти тук, на Земята, тогава да, мисля, че има начини да ги ограничим. Но ако хората са разделени помежду си и са в надпревара в въоръжаването, тогава става почти невъзможно да овладеем този извънземен интелект. И има, аз съм склонен да мисля за това по-скоро в смисъл на наистина извънземно нашествие. Това е все едно някой да дойде и да ни каже, че има флотилия, извънземна флотилия от космически кораби, които идват от планетата Циркон или каквото и да е друго, с високоинтелигентни същества. Те ще бъдат тук след 5 години и ще превземат планетата. Може би ще бъдат мили. Може би ще решат проблема с рака и климатичните промени, но ние не сме сигурни. Това е пред което сме изправени, с тази разлика, че извънземните не идват с космически кораби от планетата Циркон. Те идват от лабораторията. Атомните бомби не са имали потенциал за действие. Печатарските преси не са имали потенциал за действие. Това нещо, отново, ако не го ограничим, а проблемът с ограничаването е много труден, защото потенциално те ще бъдат по-интелигентни от нас. Как ще попречите на нещо по-интелигентно от вас да развие агентура, която има? Не казвам, че това е невъзможно. Просто казвам, че е много, много трудно. Може би след няколко десетилетия Земята ще бъде населена или дори доминирана от същности, които не са органични, че не дишат, нямат емоции. Като че ли потенциалът на изкуствен интелект е много, много по-голям от всяка историческа революция.